trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a funky dope track, jump back. О, здравей всички ви, боксем, аз съм Андреш Сърно и се снимам на Martial Arts Capoeira. Яка игра. Ма за първ път я пускам и не разбирам руски, това е тъп. Така избирам срещу негъра, с негъра срещу Джон Сина. Присно тия на редкия бойни изкуства на китайци са най-добрите бърса. Тъс, кво се стира, не знам. О, мой избор къде се бия, yes. Да видим къде трябва да се сберем някакво негърско място. Негрите винаги се бият на негърски места. Така че най-негърското място ще бъде в Бразилия или в Ямайка. На плажа или... Ако има гето... О, Нью-Йорк! Негрите са от Нью-Йорк плащ. Така че... Така... Между другото, благодаря, че ми препоръчахте тази игра да игра. Не знам, не си помня точно кой ми беше написал съобщение. И много ми хареса, между другото. Щом казаха, че прилича на Street Fighter и такива. Mortal Kombat. Но е с бойни изкуства като Undisputed, като филм Undisputed. И много ми хареса, между другото. Много добро. О, това ме удря, съм негъра. А, така, Шон Майклс. О, стига е, не деве, о май гад. Аре, как се ме избягва, къс си ти, ей, ей, Джон Сина. О, оцели го, Джон Сина. Джон Клод Ван, там е. О, Шон Майклс. Ай, стоя Шон Майклс. Направо размачках. SOS, I eat them show temp. SOS, I eat them pain. С кое се прекъсва? С кое се прекъсва, бе? Бе се прекъсва това, бе! Како прекъсна? Мишка! Арей! О, гай! Enter, Control, Shift, Out! 100 кила! О, гай! Аре, спире, бе! Вижте, отзад не е забила шимата игра, отзад си върви това, бе! Добре. Какво трябва да задържа? О, гай! Гай! Аре! Аз 10 пъти го спрях това клина, е! С кой се... Аре, стига, е! Добре, сега сериозно, верно, кажете ми хора, с кое да продължа напред, примерно да игра. Защото принцип си игра. Радвам се, че гледах този клип, а вие пишете в коментарите, какво да цъкна, защото Space, Enter, Shift, Backspace, всички стрелки, Escape, Shift, 1, 2, 3. Да речем всички клавиатури на... Всички бутони на шиманата клавиатура не работят, за да се спре това. Така че, моля ви, MTV, управете ми колата. Не, сериозно, кажете ми с кое се продължава напред, ей! Аре, чао до следващия клип. Надявам се да ви хареса геймплей. Играта има в замон.net. Това е, движим.